4 въпроса за Иван Вазов. Питам се, колко ще отговориш правилно? В кой град е роден Иван Вазов? София, Пловдив, Сопот. Градът е разположен в подножието на Стара планина. 3, 2, 1. Мотивиран ли си да отговориш на всички правилно? Какво е Потигото? Роман, стихотворение, пътепис. Това е първата творба от този жанр, написана преди Освобождението. 3, 2, 1. Предизвикай приятел с тази викторина. И да, това е жираф, който чете книга. А ти четеш ли? Какъв е бил Вазов, освен писател? Народен представител, четник в четата на Ботев, организатор на въстание. Малко време ти остава, отговорът скоро се появява. 3, 2, 1. Вазов участва в политиката след Освобождението, но не е бил революционер като Ботев или Левски. И преди последният въпрос се питам, трябва ли да помним дати или можем просто да проверяваме в Google? Какво отбелязваме на 9 юли, свързано с Иван Вазов? Знаеш ли отговора и без да погледнеш трите опции? Смъртта му, издаването на Потигото, рождението му. И така, жирафчета, кой от вас има отговор на този въпрос?